Здравейте, аз съм Тони от 12Б. Това е моят помощник Ицо. И ще ви представим нашия проект по свят и личност, основи в бокс. Малко е импровизиран чувала, ама каквото е това е, госпожо. Сега ще ви покажа комбинации. Значи, сега ще ви покажа боксовия гард. Как трябва да се на широчината на рамената, като съответно ако сте десничар, левия ви крак бил напред и дясната крака. Айде. Сега ще ви покажем защитите с моят партнер. Първото е бим и ляв прав. Сега ще ви покажа друг вид защита. Изздрави, Василе, изздрави! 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 Сега ще ви покажа отклоните и ескиважите, които са друг вид защита, подходящи са за контратака. Дай, Виля. Бързо връщай ръката. Дай. Добре, тъпли се. Убиване на кон.